Свети Боже, свети крепки, свети безсмертни, помилуй нас. Свети Боже, свети крепки, свети безсмертни, помилуй нас. Слава Отцу и Сину и Святому Духу, и ныне и последний веков. Аминь. Пресвятая Троица, помилуй нас. Господи, очисти грехи наши. Владыко, все беззакония наше, свети и посети немощи наша, именем Твоего радость. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сину и Святому Духу, и ныне и последний веков. Аминь. Отче наш, и же си на небесах, да свети имя Твое, да биде царствие Твое, да бъде воля Твоя, като неси на земли. Хлеб наш насущный даж нам днес. Остави нам долги наши, яко же и мы оставим должников нашим, и не веди нас в искушение, избави нас от лукавого. Спаси, Господи, Твоите люди, Богоси и достоянци, като да дължа православните наши християни, победи над враговете и запазва с кръст Твоя народ. Слава Отцу и Сину и Святому Духу! Христе Боже, който доброволно си издигна на кръста, да увещер си на семите на общество. Се радвай със сила си православните наши християни и победи над враговете, като Твоята помощ и бъдържа на мир и знаме да победимост. И сега и всяка до веки веков. Аминь. Блага Вселата Богородица, която дигне непоставащата стъпница, да отвърди нашите молитви, да и православните наши християни им дал дебето победа, защото Ти нищо благословенна си родила Бога. Господи, отвори устите ми и устата ми ще да са хвала на Тебе. Господи, отвори устите ми и устата ми ще да са хвала на Тебе. Господи, Бог сумножи враговете ми, но Ти да възстават против мене, позира за душата ми, за Него спасение няма Бог. Но Ти, Господи, си щит пред мене, моя слава, и Ти въздига главата ми. Гласа си викам към Господи, Той ме чува от света си Твоина. Бягам, спя и ставам, защото Господ ме закрива. Няма се оплашва 10 000 люди, които ответ се облучили против мене. Стани, Господи, спаси ме, Боже мой, защото отвиваш в лицето си, че мой врагове и точи зъбите ми щитите. От Господа е спасението, от Твоя род е Твоето благословение. Господи, милостта се не ме добличавай и гнева се не ме наказвай, защото Твоите се изставиха в мене и Твоите ръка те живот. Няма здраво място в вратар на Твоя гняв, няма мир в моите просто греховете ми, защото беззаконите превишиха главата ми, като тежко време ме притиснаха, смърдът и гласа моите рани, Твоите зубите. Аз се пригърбих и съвсем се наведох. Цял ден бъде натъжен, защото чрез злата ми са цели възтворени и няма здраво място в вратар ми. И се мощях, извънена съм се пожежа. Викам обаче на сърцето си, Господи, към Тебе са всички ми желания и моите възвишване искаха от Тебе. Сърцето ми трепери, моите сили ми напуснали, си трябва на очите ми и нея няма мене. Моите приятели, моите искрено стъпват радите ми и ближите ми стоят надалеч. А които търсят да покриват душата ми, турят мрежи и които ми желаят зло, говорят за моето загиване и всеки ден козни кръв. Аз пък съм като Бог, който не чува
и съм като някой на устата си. И стана като човек, който не чува и няма в устата си отговор, защото на Тебе, Господи, се уповавам. И ще чуеш, Господи Боже мой. И аз рекох, да не възтържествуват над мене моите врагове. Си колебай ногата ми, те се колебаят над мене. Искам съм да падна и ската ми вини пред мене. Те са коен съзнавам, се душавам с заради ръка си. А моите врагове живеят и крепнати уния, които ме навиждат и се нас умножават, и като ми вършат зло за добро, бъдат преди мене след последно добро. Не ме оставяй, Господи. Не се отдалечава от мене, обързи на помощ, Господи, Спасителю мой. Не ме оставяй, Господи, Боже мой, не се отдалечава от мене, обързи на помощ, Господи, Спасителю мой. Боже, Ти си Бог мой, и Тебе търся от ранни зори, за Тебе чудва душата ми, за Тебе чудва плата ми, взема пуста и съркнала и безболна. За да видя Твоята сила и Твоята слава, както видях в светилището, защото Твоята милост е по-добра от живота, устата ми ще разпада живота си и Твоите ми ще ги разе. Като стълстена издърбана маса се разсича душата ми и сладостен глас да разпалят устата ми. Когато си спомня за Тебе, Бог си, размислят за Тебе пред нощните стражи, защото си моя помощ и под сянката на Твоите кръж се зарадва. Към Тебе се бърза душата ми, Твоите десница му поддържа. А уния, които се погът душата ми, турят мрежи и които ми желаят зло, говорят за моето загиване и сети кози, и сети не кози, брат. Аз пък съм като Бог, който не чува. И съм като ням, който не отваря устата си. И стана като човек, който не чува и няма в устата си отговор, защото на Тебе, Господи, се уповавам. Ти ще чуеш, Господи Боже мой, и аз него. Не възтържествуват над мене моите врагове. Когато се колебаят ногата ми, те се колебаят над мене. Близко съм да падна и скърта ми види пред мене. А царя ще се зарадва в Бога и ще бъде свален всеки, който се кълне в него, защото ще затворят устата му ние, които говорят нехвално. Размислят за Тебе през нощните стражи, защото си моя помощ и под санката на Твоите кръв се зарадва. Към Тебе се върза душата ми, Твоята десница ме поддържа. Слава Отцу и Сину и Святому Духу и нині и присно веки веков. Амин. Алилуя, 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 слава Тебе, Боже. Алилуя, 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 слава Тебе, Боже. Алилуя, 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 слава Тебе, Боже. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Слава Отцу и Сину и Святому Духу и нині и присно веки веков. Амин. Господи Боже, моето спасение, ден и нощи викам пред Тебе, да влезе пред Твоето молитва, да влезе пред Твоето висен молитвата ми и да го милоси към молбата ми. Защото душата ми се разседе, не се наситя нещастия и живот ми се пригижда в преизподнята. Аз се сравнявам с човек, който си в гроб, стана като човек без сила, като мъртвите, като убитите, които лежат в гроба, за които Ти вече си не спомняш и които са отблъснали в Твоята ръка. Ти ме дори поземе ров в мрак, в бездна. Натегна към Твоята ярост и с всички си молитви Ти ме порази. Ти отречи от мене приятели и близки, направи мъдрата за тях. Затворен съм и не мога да изляза. Окото ми се увърна тъга, цял ден викам към Тебе, Господи, протяга ръце към Тебе. Нима над мъртвите ще направиш чудо, нима мъртвите ще станат, ще славят и гроба ще бъде попрятна на Твоята милост и Твоите истина място на Твоята. Нима в тъмата ще познае Твоето чудеса и земята да забрава на Твоята права. Аз викам към Тебе, Господи. И сутрин рано молитва ми Ти изпреваря. Защо, Господи, душата ми кричи сеци от мене? Аз съм нещастен, когато се топя, нося Твоите ужасти изнемогам. Да мене се кресе Твоята ярост, Твоите заплахи ме сломиха. А уния, които да са в моя душата ми, ще стря в земята преизподня, ще бъдат поразени със силата на меча и ще станат плячка на лисиците, а царя ще зарадва Бога и ще бъдат възхвалени всеки, който се хванат не в него, защото Твоите ужаси изнемогам. Над мене се пресе Твоята ярост, Твоите заплахи ме сломиха и всички заедно му садат. Ти отдалечи от мене, приятели и близки, моите познати се не виждат. Господи Боже, моето спасение, ден и нощ ще викам пред Тебе, да влезе пред Твоето лице молитвата ми, наклони обоци към молбата ми. Благославяй душа моя, Господи, и цялата моя вътрешна да благославя Неговото свято име. Благослави душа моя, Господи, не забрави ние много Неговите благодеяния. Той проща всички Твои беззакония и сля всички Твои недъзи. И избави от гроб Твой живот, увечавате с милост и щедрости, насища с Бога Твоето желание. Погнава се като народ Твоята младост. Господ дава правда и съд на всички обидени. Той показва Твоите пътщини и изхайливите синове Своите дела. Щедър и милостив е Господ, да го много милостив. Той не се гниви до края, нито се вечно сърди. Той ни въздаде според нашите грехове, защото колкото високо небето от земята,
толкова велики остана Господа към ние, които му се бояват. И колкото е далече изток от запад, толкова той далече от нашето беззаконие. Както баща милва синовете си, и Господ милва ние, които му се бояват. Защото той знае нашия състав. Помни, че ние сме пръст. Нито на човека се като трева, като пол си свят. Трицата и той, все се на него вятър и няма го, и място му вече не познава. А милостта на Господ от века до века към уния, които му се бояват. И правдата му върху синовете на синовете, които пада завета му и помня заповедите му да ни изпълняват. Господ е поставил своя престол небесата и царство му всичко обладава. Благословите го са всички ангели, негови крепки го сила, които изпълнявате неговата дума, като слушате гласа на Словото. Благословите го са всички негови воинства, негови служители, които изпълнявате волята му. Благословите го са всички негови дела, всички места на неговото владичество. Благослови душо моя Господа. Господи, чуй молитвата ми, послушай молбата ми от Твоята истина, чуй ме по Твоята правда и не визва се с Твоя раб. Защото пред Тебе няма съобраданието и живите, Твоят пресъд душата ми, натърпе смята живота ми, предуди да живея в таман, като отдавна умрените, и отпадна в мен духът ми, подемятне сърце. Спомня се на стародавните дни, размишлявам за всички Твои дела, разсъждавам за делата на Твоите ръце, простирам към Тебе ръце, душата ми към Тебе като жертна земя. Чуй ме по-скоро, Господи, духът ми изнемогва, не скриви лицето си от мене, за да се наподба на уния, които си дълго. Дай ми да чуя на Твоята милост, защото на Тебе, Господи, се уповавам. Пусти ми, Господи, пътя, по който да навявам, защото към Тебе прибягвам. Научи ми избора на Твоята воля, защото Ти си мой Бог, Твоят батък да ме води в земята на правда. Заради Твоите ми, Господи, живи ме, заради Твоята правда избави от над душата ми и по Твоята милост снеми враговете ми и помои всички, които ми трябва душата ми, защото аз съм Твой раб. Чуй ми, Господи, Твоята правда и не влиза със Твоя раб. Чуй ми, Господи, Твоята правда и не влиза с Твоя раб. Твоят Бог да ме води сината на правда. Слава Отцу и Сину и Святому Духу, нині и присвети веков. Амин. Алилуя, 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 слава Тебе, Боже. Алилуя, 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 слава Тебе, Боже. Алилуя, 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 слава Тебе, Боже. Внимание наше, Господи, слава Тебе. Господу помолимся. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи,
совершенна, воссиявают миру. Христос, Бог грядет страдать и благостью, вся содержай дланью, изволяет простретися на древе, еже спасти человека. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне присно и во веки веков. Аминь. Страдания честная настояла, чтите, як уже светило совершенно, воссиявают миру, Христос Бог грядет страдает и благостью, вся содержай длани, изволяет встретися на древе, еже спасти человека. Аки так се стига, Господи, се помоли. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Тебе, Господи. Аминь. Невидимый судье, плоти, како видим белеси, идещи от муже беззаконник, побиен бити, наше осуждение, отсуждаешь властью Твоею, тем же хвалу, величие и славу, силающей власти Твоей, слове согласно приносим. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне во веки веков. Аминь. Невидимый судья, поти како виде телеси, и идеши от мужей беззаконник, убиен бити, наше осуждение, осуждай страстью Твоею, тем же хвалу, величие и славу воссилающе, власти Твоей слове, согласно приносим. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Тебе, Господи. Аминь. Страстей Господних начатки, настоящий день светлоносит, придите у Бог праздниколюбці, усряждім песами, создатель Бог грядет крест прияти, испытания и рани, Пилатом судим, тем же и отрава ударен бив по главе, вся терпит, да спасе человека. Всего ради возопимему, человеколюбче Христе Боже наш, прегрешений даруй оставление, поклоняющимся верою, пречистым страстям Твоим. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Страстей
дней Господних начатки, настоящий ден, светлоноси. Придите, купу празнолюбци, усрашни песенми, Создател Бог градет, крестни ялаки, изпитания и радни, и валтом суди теже, от раба ударен би по главе. Вся терпен да спасен человека, сего ради возопиме му, человеко любче, Христе Боже, прегрешени даруй оставление, поклоняющимся верою, пречистим страстям Твоим. И устроите се нам, слышим Святого Евангелия, Господа Бога моли. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Пред разпростил слышим Святого Евангелия, мир все. И духові Твоєму. Матея Святого Евангелия, чтение. Слава Тебе, Господи, слава Тебе. Помним, в онова време, връщайки се от града Исус огладня и видя край пътя, една смоковница отиде при нея и като не намери нищо на нея, освен едни листа, казва й, занапред да няма вече плод от тебе вовеки, и смоковницата веднага изсъхна. Като видяха това, учениците се почудиха и казаха, как тъй веднага изсъхна смоковницата, а Исус им отговори и рече, истина ви казвам, ако имате вяра и не се усъмните, не само това, що беше извършено с смоковницата, ще извършите, но и ако на тая планина кажете, дигни се и се хвърли в морето, ще бъде, и всичко, що поискате в молитва, с вяра ще получите. И когато дойде той в храма и получаваше, пристъпиха до него първосвещениците и стареите народни и рекоха, с каква власт вършиш това? И кой ти е дал тая власт? Исус им отговори и рече, ще ви попитам и аз една дума. Ако ми отговорите на нея, и аз ще ви кажа с каква власт върша това. Кръщението Йоанново откъде беше, от небето ли или от човеците? А те разсъждаваха помежду си и думаха, ако речем от небето, ще ни каже, а защо му не повярвахте? Ако ли речем от човеците, боим се от народа, понеже всички имат Йоанна за пророк. И отговориха Исусу и рекоха, не знаем. И той им рече, и аз ви не казвам с каква власт върша това. А как ви се струва, един човек имаше двама сина, и отиде той при първия, така за че дойди днес работи на лозето ми, но той отговори и рече, не искам. А после се разкая и отиде. И като дойде при другия, каза му същото, той отговори и рече, ще ида, господарю, ала не отиде. Кой от двамата изпълни бащината воля? Отговарят му първият, Исус им рече, истина ви казвам, че митарите и блудниците пребарват ви в Царството Божие, защото дойде при вас Йоанна по пътя на праведността, и вие му не повярвахте, а митарите и блудниците му повярваха, вие пък, като видяхте това, не се разкаяхте отпосле, за да му повярвате. Чуйте друга притча. Имаше един човек стопанин, който насъди лозе, огради го с плет, изкопа в него лин, съгради кула, и като го предаде на лозари, отиде си. И когато наближи гроздобер, той изпрати слугите си при лозарите да му приберат плодовете, а лозарите, като ловиха слугите му, едно го набиха, други го убиха, трети с камъни пребиха. Пак изпрати други слуги, по-много от първите, и с тях сториха същото. Най-сетни изпрати при тях синът си, като каза, ще се засрамят от сина ми, но лозарите, като видяха сина, казаха помежду си, този е наследникът, хайде да го убием и да присвоим наследството му. И като го уловиха, изведоха вън от лозето и убиха. И тъй, кога си дойде господарят на лозето, какво ще направи на тия лозари, отговарят му, злодейците ще погуби зле,
а лозето ще даде на други лозари, които ще му дават то време плодовете. Исус им казва: нима не сте никога чели в Писанията? Камъкът, който отхвърлиха зидарите, той стана глава на ъгъла. Това е от Господа и е дивно в очите ни. Затова казвам ви, че Царството Божие ще се вземе от вас и ще се даде на народ, който принася плодовете му. Слава Тебе, Господи, слава Тебе. Помилуй ме, Боже, по голямата си милост, по многото щедрост извади беззаконията ми. Много пъти ми умий от моето беззаконие и очисти ме от моя грях, защото беззаконията се съзнавам и моят грях е винаги пред мен. Пред Тебе книжка се греших и лошо пред Твоите очи извърших. Тъй, че Ти си права в Твоята присъда и чист в Твоя съд. Ето в беззаконие съм заченат и в грях роди майка ми. Ето Ти обикни истината в сърцето и вътре в мен и мъдростта си. Пороси ми си соп и ще бъда чист, уйми ми и ще бъда в огъл от сняг. Дай ми да чуя радост и веселие и ще се зарадват костите от Тебе съкрушени. Отвърни лицето си от върховете ми, изглади всичките им беззакония. Сърце чисто създай в мене, Божие, и правия дух обнови вътре в мене. Не ме отхвърли от лицето си и светия Твой дух не отними от мене. Върни ме радостта на Твоето спасение и зластния дух ме утвърди. Беззаконните ще науча на Твоите пътища, нечестивите към Тебе ще се обърнат. Избави ме от кръвнина, Боже, Боже на моето спасение, и езикът ми ще възслави Твоята правда. Господи, отвори устите ми и устата ми ще възнесат Твоята хвала, защото да би искал жертва аз би Ти дал, но към всесъжение не благоволиш. Жертва Богу е дух съкрушен, сърце съкрушено и смирено, Ти, Боже, не ще презреш. Стори добро, Господи, на Сион, по Твоето благоволение, въздигни страните Иерусалимски. Тогава ще Ти бъдат угодни жертва на правдата, възношение и съсъжение. Тогава на Твоя олтар ще възложат телци. Спаси Боже, Твоя и благоприятни, което си ти ми правилност и щедрота, живота си в всяко славни, и Исус на немилост Твоя, когато е молитва ми се държи с на Богородица, Благодаря Марии, сила и честна го и дозверяща го Христа, честната си, че си съдесни си от безплотна молитва ми, честна го славна го пророка Петечия, Христите Йоанна, свети славници, павните Господ, свети славните духоверни Никол, преподобни Богородски Кутес наших, Вселенски велики учители и светители, Василия Велика, Григорий, Богослов, Иван Златоустого, и свети Отец наши Николай, епископ Омили, епископ Чудотворец, и Животски Отец наши Апостол, Свен Български посетители на този Кирила, свети учеников и приятели, много изключително, стари брат и Гелария, света благоверно царя Бориса Михаила, подобни Богородски Отец наши Йоанн, помощителя Римского Чудотворца, и Животски Отец наши Евреите, Христового, Светиния Бяха Дерното Спрани, Кубрачанского, подобни Богородски Отец наши, Шкаровила Ресторского, и от Христовского, Прокрути, Шестого Дела Светерского, Дмитрия Василовского, Таисия Тинедарского, Православного и Кръщите Римде Соловского, свети мучеников Георгия, Николая, Константин Софийски, святого славного великого мученика Георгия Победоносца, преподобни Богоносци, Отец наших, свети праведни Богоотец, Кима и Авни, и святого славного апостола и величина Марка и Иисус нашего Македония, патриарха Константина, града и желаем совершаем всех святых. Молимся многомилостивый Господи, утеши нас грешных, молящихся Тебя, и помилуй нас. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй. Милости и щедрота ми, человеколюбивый народу Твоего Сына, с ним же благословен си, что Ты святыми благими, животворящими Твоим Духом, и присно и во веки
скажемо, Господеві Твоїм, славно прославися. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе. Неизреченное Слово Божие, сложение, эже Христос, той же Бог и человек, эже Бог невосхищением и не чтевах, не всегда ображатися рабом, показует учеником, славно прославися. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе, послужитель, сам придох, Его же зраком Создатель, волею облаженесом, обнищавшему Адаму, богатствуяй божеством, положите хотя мою душу, избавление сам, и же бесстрастный божеством. Не проходи моє, вона ждеся може, Божим своїм веленням, і слушившему, і пешеше сповати сквозем. Ізраїл неския, люди наставшему, Господеві поїм, славно прославися. Аки-баки, Господь, помолимся. Господи, помилуй. Спаси, помилуй, и храни нас, Боже, Твоей благодатью. Господи, помилуй. Свою пречистую, благословенную, славную, благодатью нашу Богородицу, Пресвятую Марию, Всем Святым, Сами себе, и за живот наш, и Богу предадим. Тебе, Господи. За мир и спас наш, и Тебе славу силаем, Отцу и Святому Духу, и пресне во веки веков. Аминь. Яко предаше Иосифу решения, и добре седяше на колеснице, яко цар почитаем, египтяне, които да свастен поработа, възприсуществу будущего човешкого сердца и посылающего венец на творение. Неовидание, ни не приложим видание, издием слези су Яковом, плачуще се Иосифа преснопаметного и целомудреного, пробащеного убо телом, душу же непорабощено соблючего и Египтом всем царствовавшего. Бог подает рабом своим венец на творение. Целомудрени Иосиф, праведни държител ревиса, и пшеницу давеч от добрих и Божий дел. Соборище смоковницу Христов, еврейское, плодов чуждую духовник го образує. Лясно осуждается, еже бежим страстно. Посети велики понеделник паметовим блаженного Иосифа прекрасно. И сокшия смоковници, за неже начало приет страсти Господа нашего Иисуса Христа. Прекрасного Иосифа, молитвами Христе Боже, помилуй нас. Аминь. Устрашищася отроко благочестиві, сообразнаго душі нескверного тела, і устранися воспитані безмерном веществе неотружденного, присноживущую же изувячу пламенью вечную, что я песен воспевашися, Господа вся дела пойте и превозносите во вся веки. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе. Астогда моих учеников познаются, аще моя заповеди соблюдете, глаголец спас духом, ко страсти мир имейте к себе и во все, и смиренная мудрствующе возвиситеся, и Господа знаю, что меня пойте, и превозносите во вся веки. Слава Тебе, Боже наш,
Поклоняемся Господи, поюще и превозносяще во вся веки. Устрашися отроков благочестивых.